Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Валежи на места значителни предстоят през следващите дни, както и временно понижение на температурите, по-съществено на максималните. Сутринта температурите бяха от малко под нулата в Кюстендил и плюс 1 градуса в София до 10 в Пловдив, а след обед ни очакват стойности от 14 градуса в североизточните райони до 20 в южните. Под Черноморието от 11 градуса по северното до 17 градуса по южното крайбрежие. Ще преобладава слънчево време с вероятност за превалявания в отделни планински райони. Ще бъде ветровито, сумерен, временно силен вятър от запад-северозапад. През нощта вятърът временно ще отслабне, но облачността ще се увеличи и на отделни места в Западна България ще има слаби валежи от дъжд. Минималните температури утре в по-голямата част от страната ще бъдат между 3 и 8 градуса, в София около 5. Ще бъде облачно, с валежи на повече места и по-интензивни в Южна България и североизточните райони. Максималните температури ще бъдат съществено по-ниски в сравнение с днес. От 7 градуса в Североизточна България до 13 в Южна, в София около 8. Вятърът ще е умерен от северозапад в източните райони и по Черноморието от североизток. И на морския бряг ще бъде с валежи от дъжд. Максималните температури там ще бъдат между 8 и 10 градуса. И в планините температурите ще се понижат, като границата между сняг и дъжд ще се спусне до около 1000 метра над морска височина. Ще бъде и много ветровито, ще духомерен, временно силен вятър с посока от запад-северозапад. В сряда и в четвъртък валежи ще има главно в Източна България, на повече места в четвъртък, когато ще бъде и много ветровито. Минималните температури ще се понижат и ще има условия за слани. В петък и събота ще е слънчево с утрешни мъгли, а максималните температури ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Гледате ни от нови минути преди новините в 18. Сега следва спортът с Деси Францова. От мен приятен следобед!